Чудото не можа да стане. Ясно, че в тази област играва в клас. Може да ги бъде са дължителните хора. Жалко, че не успяхме да направим нещо, което много малко от нас вярва, че не може да стане. Имах възможност преди малко да благодаря на ефир на Държавната телевизия, на хората, които ни подкрепиха днес. И мисля, че много малко не стане, много малко стигаме в България. Може да слушате, ако да се случи днес. Негативно за това впечатление, но нашите фирми да ни подобират. Много много благодаря за тях. И много много благодаря, отново да се кажа също за моите журналисти. Отлични учета, отлични професионалисти, удоволствие всеки да съм с тях. Мисля, че дадат всичко, което могат и няма какви претенции да имат на тях за този резултат. Ясно, че ги могат да имат грешки. Отново да кажа, това са доста по-голяма. Мисля, че заслужим това, това нещо не говоря, не знам какво да бъдем. Имате въпроси? Колеги, заповядайте. Какво не достигна на локомотив от вас? Това да се предмолка, не какво не паса. Изключително желание от страна моите футболисти, не знам, че това се разпозвам. Господин Раносян, ако не ме лъжи паметта, вие когато бях тренирал на Лудогорец, имахте изискване да се играе с 2-3 докоснания. Имате ли сега такива изисквания в Локо или вие друга стратегия? Определено ми имаме. Приятели, ако не може, ще забележите какво се тренира и какво се иска от футболисти. Ясно, че ги имаме. Много от моментите се мъчат да ги изпълняват, но някъде не се повтарям за трети път, казвам. Класата просто е различна, отбора срещу който играем, аз не ми позволи да играем така, както ми искаме. Както виждате, играхме срещу Левски, срещу ЦСКА, срещу Ботев, срещу да не изборявам всички противници, доста добър и приятния футбол, доста резултати, но ясно, че класата е различна и не се кривбок позволява да играем така, както ми искаме. Господин Гусен, класата очевидно беше по-голяма, но мотивацията в локомотив не беше на необходимото ниво. Това е мое мнение. Как ще го комбинирате това мое мнение? Сам си отговоря. Това е ваше мнение. Не е моето мнение. Как пресених, че мотивацията не е мило? За това, че някои футболисти могат да бъркат паска, това е мотивация. Не е мотивация. Мотивация, ако видите някой футболист да не тича да си на терена. Това е мотивация. Момента, в който всеки се раздава, да се мъчат да направят нещо, но срещу себе си има по-добър противник, няма за какво ги има. Благодаря с хората, с които работя всеки ден. Как да ви го обясня? Искате да ви карате интриги? Други въпроси ще вкарам интриги. Господин Рамсян, предстоят мачове срещу Левски и ЦСКА. Каква е класата на тези отбори, сравнение с тази на Локомотив? Сравнение с тази на Локомотив? Да. Мисля, че всички други отбори без Лудогорец, горе-долу сме. Няма е също много тези отбори, които сме шестиците. Всеки един от тези отбори, другите пет, може да победим всеки един. Може да загубим, може да спечелим срещу всеки един, както и да показахме до сега. Ние ще победихме на София Левски, победихме на София ЦСКА, тук направихме на много мачове. Всичко е възможно в тези мачове в плейофите. Ясно, че има един отбор, който е с километри пред нас. Жалко, че днеска се паднахме с него за купата. Жалко за резултата, който се получи. Има такива моменти, които не знае да губи, няма как да спечели. Смяната на Камбуров смисъл за мача срещу Левски или Левски? Никакъв резултат 3-0, мисля, че вече е излишно. Ако беше 1-0, може би докажа сега да продължим всички, но предположение, че резултатът вече е 3-0, няма възможност какво да стане. Мисля, че трябваше да изявам някои от футболистите, които все пак са има години и да трябва да ги запазваме. Вие установявате ли спад в играта на Локомотив след всеки изминал матч или няма такова нещо? Не спад в резултата. Но не в играта. Определено не спад в резултата. Не мога да кажа, че не спад в играта, защото виждам желанието на футболистите. Казвам, че не спад в резултата. Ако резултатите бяха различни, няма ще говорим за спад в играта. Смятате ли, че това по време на Стара Загора отбора играл слабо? Или матч с ЦСКА отбора играл слабо? Не почна ли да изложим всички назад? Ясно, че в един момент имаше ситуация, в която ми покри късмета, аз също съм имам късмета. С нас трябва да потърся отново, но не мога да се оплача, както и започна, както и казах, мога да се оплача от старание, желание на момичетите, които ръководят всеки ден. Който не станиваме, ако някой ден нас не може, ще бъде сами да ретернират, дали се раздават и дали това, което имат като възможности, да дадат на тема. Други въпроси имате ли, колеги? Какво имате давате, защото не е много прави. Ще отходите към матча и какво очаквате от този матч?
да си повтарям. Казах, че всеки един отбор може да бие всеки. И аз мисля, че отиваме в София с мисълта, ако е възможно да вземем нещо. Все пак е втори отбор в класирането, единствен отбор, който смятахме, че всички смятаха, че може би е конкурент на отбор за първото място. И аз мисля, няма да се чувствам за този момент. С състава, с който разполагате, с точка, която разполагате, ще не е тежко. Казах мисълта, че има възможност да отидем на това отбор в София, ще се помъчим отново да играем по къщия резултата. И аз мисля, че ще спечелим, ще загубим, ще направим равен мач. Но ще отидем с желанието да играем футбол, разтоварени с желанието за точки, разтоварени с желанието за по-предно класиране, евентуално да сме в шестица, да нямаме опасност да настъпят от катаклизъм и в плей-оффите отзад. И не разтоварени с желание да зарадваме хората, които евентуално биха дошли на съда на момента. Така. Спасибо.